Казвам се Марио Бакалов, на 38 години и пилотирам Airbus 380, който е най-големия пътнически самолет в света и с който кацнах преди 2 години тук на летище София. За мен времето е много важно, особено в професията. При нас всяка минута, всяка секунда е дефинирана, строго организирана, кое, кога се прави. И също при редица решения, например преди кацане или преди излитане, времето е от изключителна важност за нас. Като дете, може би като повечето деца, мечтаях да бъда пилот. И години по-късно, когато вече моите приятелчета бяха избрали други професии, аз все още мечтаях да стана пилот. На 19 годишна възраст влезох в академията. След 3-годишно обучение станах първи офицер на Airbus 320 и за мен това беше сбъдната мечта, защото можех най-накрая да лета из небесата, да виждам слънцето всеки ден, да работя с един невероятно професионален екип, да виждам хора от различни националности всеки ден, да виждам различни държави, различни дестинации и да живея един безграничен живот и разбира се да живея моята сбъдната мечта. Най-любимата ми дестинация е тук, летище София, защото тук започна моята мечта като 5-годишно момченце и с огромно удоволствие се връщам тук на това летище. И също си спомням за хубавия момент. Преди 2 години кацнах с A380, с най-големия пътнически самолет в света тук на родна земя и как десетки хиляди хора ме очакваха и ме направиха много-много щастлив. Като млад пилот ми беше мечта да имам Breitling и няколко години по-късно си осъществих тази мечта и си купих тук, между другото, в София Breitling Navi Timer. Носа моя любим часовник Breitling Navi Timer, защото той ми помага да бъда на време, точен, както професионалния живот, така и в личния живот. Ако искате и вие може да го намерите в бутиците на Guylian или на техния уебсайт.